marenia od spomeni, чувства и емоции. Сякаш искат да ми припомнят най-важните уроци. И че забравихме част от себе си, някъде там в мъглата. Но дори сами пак вървим по пътя на душата си. Срещаме различни хора и търсим в тях опора. И никой от нас не знае отговора. Помнят най-важните